То с кой се разбрахте сега да се обади? Да, бе, ще звъдни. Казали ли те? Не знае той. Айде, оберите почват. Кой те разбира тук се спира? Питахме го вече. А, не, това не е. Виждаме аз. Това по-хубаво не гледай. Той пътлака е в тебе, между другото. Ще стоим се прекоем сладки приказки. Али, че съм бесен съм, бе. Бесен съм. Какво случва? Уж трябваше днеска. То още мой съгласува. Ега ти. Само в под напрежение, ама държати под. Поддупи на обратно, бе. Добре, така става. Добре. Ама трябва някой да мине от другата страна. Не бе, мълчи. Оправихме си живота. Оправихме се, Оправихме се. Добре, да няма милиони в тази Да му мислят другите. Друго нещо разбрахте ли случайно Абсолютно, за... питах двама-трима, ама никой не знае така, всеки търси. Вика всеки, Бахна. всеки вика, ако намериш, кажи, вика, да, ама няма. То няма, никой не знае. По-добре да не рискуваме. Началник може да пуснеш бели птици. После, брат. Днеска ви пусках много. Къде си? Идваме. Ама хвъркува. Колко пари? Имам турба. Добре. Само вода нямам. Той Влади да върне точките на предикта, защото те наприоритизираха и... Един само правим така хоп-хоп и идваме. Те докато дойдат има да обикалят, да заобикалят. Точно е ванка. Ако ги... Тъй прави. За изсмет! Банка, защото бижутерията сега правят. Банка не може банка, как да ви го кажа? Бижутерия може, банка да не може. Да, точно така е. Време е да убим някой заложник обаче, чата. Време е да издърмуним някой. На кой магазин за дрехи? Точно до китайския квартал, точно на китайския квартал. Отивам. Къва ми иначе забравя го. При помисли. И кешовици сега ще поставя по багажници на някакви коли, трехос и купва нещо, за да мога ако се обърне по парата да... И трудно малко да таковам. Да пускам музики. Неща да ми праща звездички, всеки... Пари в сейфа ли направи? Да, нормално, да. Сега стане, бе. Тъме. Ще търся. Друго. Значи, как се вика, там може да правя... Накъде, бе? Не карай тази кола, бе, по пътя ти казвам. Сега дясно. Другото дясно. Напред, бе. Не да там, бе. Айде, чао. Чао. Отиваме да търсим друго нещо, защото то няма. Той пътя ни върви направо, бе, хабиби. Следвай пътя. Завите наляво. Пратих малко звички и ми рипна на Фейсбука. И смет, тук ти пращаме сърца, благодарим ти, слова ти казваме, как връзваш езика на Катъркина. Къде ще вземеш ти лев? Ако не даде, няма да вземеш. Кой искаш, де? Не мисля. Ти обаче с 200. Окей. Ето ти линк, Веселине. На магазина взят термитата. Добре, отивайте, където отивайте, аз чакам тук, да няма ядо. Дай на нещо. Аз спрях да им то ударът и се шибна в мене. Де, човек, пази моториста. Не знам, пази моториста, ама чакай от тук.
Пепе гангстера. Исмет Тупев! Ко направи, брато? Викай, чак. Не бе, мочи. А? Оправихме си живота, Оправихме се, Оправихме се. Оправихме се. Добре, да няма милиони в тази Да му каса. мислят другите. Не, тама Наскоро вика са го обрали, пак вика. Ко стане днеска с тия собри, чат? Ти си най-големия кръг. Ако не се лъжа. Много тегъл човек с тия заложници. Здравко. Дано да си първи, дори да не си за нас, винаги си номера на българим ти, брат. Оха! Така, И да то. прави да е студено. Ай, да няма куки, бе. Ме не знам, някакви патрулки отвъка се блъскат, бе. Ама той Аз ще ще се бе... лида, бе, ти ми още е на мен. Само дай ключовете. Число? Числото е ясно. Не ти трябва. Вътре като си в колата не ти 8-8. трябва. Ето за... Ама той Аз ще ще се бе... лида, бе, ти ми още е на мен. Само дай ключовете. Число? Числото е ясно. Не ти трябва. Вътре като си в колата не ти 8-8. трябва. Ето за... Направо гледай през газа си от... това. Отзаря за бургията. Тупчи, сине. Докато се млад. Коя банка е там на другата, защото нас се обраха оде. И Смет, много ти благодарим, братко мой. Направо ти казвам пръст на гола. Иска за този заложик, старши. А да не предложиш нещо, а? Ай, предложи ли ти? Да те видим сега. Нашето предложение Така? вече е изпълнено. Не. Предложихме ви... Пътуваш посока червен. Къде си, къде си? Идваме. Ама каква кола? Колко пари? Его, бе. Идеално отивам да ги оставя. Кой стой? А, това? Чакай пъток. Стряпат. Виж ги. 3 патрулки отвън. Ние само правим така хоп-хоп и идваме. Те докато дойдат има да обикалят, да заобикалят. Точно е Ванка. Ако ги... Къде е момчето Димитър Вудия? 6 месец, половин година съпорт в Twitch. Але ми такис. Симон не е излязъл касацията още, брат. То все още може да съгласува. Така, дай да търсим, нека да търсим. Да търси. Я на това кафе да видим. Ето, тама дори. Токсичен си малко, приятеля. Токсик. Той ще изкарчи парите ли без нас? То за знаеш краде малко. То с малко краде пари от общите, аз знам. Аз ще оправя работа само да изляза. Джандарите тук ли са? Тук са. Те ме питат с кой автомобил ще бягаме или как ще бягаме. Ще вземем на този, те като са кадети, то не отчита, че са истински полицаи явно. Кое? От време, Биваме. много е пъргава тази кола, викам. Та си е Jaguar. Дайте номер, бе. Слотка е малко трудно да се прави, Борисе, защото трябва да има шанси купите. Ще видим. Ще стане. Айде. Заради колата, ама нали видя къде трябва да се наръба? А тя тази кола е потрошена. Че някой е много нервен. Става старши голям проблем. Дойдаха, откраднаха колата, то сме викали дей за... Аз тот не видяхме надолу нищо, нагоре, ще идваме, то не се виждате. Да, няма проблем, айде. Нещо боли ли, ба? Не, Портмонето ма боли. кажи, че го предикваме. Ние го предиктваме, казва този брат ти. Качва се към болницата нагоре. Качва се към болницата нагоре. От тук е после на там, браво е. Да, бе, ти казваме. Там е. На къде беше се? Направо по пътя. Аз футбол не гледам.
Той да не съкат на този очалата, тези женските деца на чалга партито е. Гледай ги същите Диор. Майко, Да. ми те са тук, бе, колега. Ето ги. Те могат да са тук, ама... Какво правим? Те се слездали от колата. Ага. Не са, ма, виж. Трябва да мине някакво известно време. По-време да ми трябва да го оставим него да ходим да търсим заложник, ама то реално защо ако ще ходим на това няма... Те като са кадети, то не учита, че Много са е пъргава истински тази полицаи кола, явно. момчета. Кое? От време, Бива, бе. много е пъргава тази кола, викам. Та си е Jaguar. Дайте номер, бе. От тук е после на там, браво е. Да, бе, ти казвам. Там е. На къде беше се? Направо по пътя. Идваме. О, CS не играе, Георги. Ето тя Хабиби се минава между знаците. Видях аз. Тамън направо.